направи, ако мигаш, аз трябва да мигам. Почти НЛО или не знам. Бате, не знам. Ай сега абе, май примигва върху тези очи. Какво примигва май главата ми? Сега през лампата, братко. Да бе, точно за това се места. Ай сега, ама. Мига, брат. Мига май да го е. Абе, пак е бързичко. Значи нисичко, брат. Или много лъчето. Ама не се виждате отстрани на крилата, брат, де трябва да премигат светлите. Да, червените. Аха. Това си е нещо. Не знам, брат. Ау, полицай, брат. Ние сме фотографи, бе, брат. Не. Ние сме фотографи, брат. Знаеш какво, бе, гледай? Какво? Да са в облаците. Ама е тук чисто небе, те са трябва да... Добре, стига толкова минута и нещо.